който ме гледа, аз съм Цена БГ, Коста, тук е Лонда БГ. И днеска ще играем на 8 айволче. 1 милион хиляди пъти! Да, аз току-що се спрях, като почнах клипа. Не, в смисъл, да. И отдавна почнахме на нещо. Ич, които на 50 000 лола пъти. Чиричко. А да бе! Ха! Аз се убих 2 пъти. Ами ти може. После ме уби 1 път. Убих се на Да, а после като дойде твоята твоята сепка. гадна баба. А те Бра си ми работите и... къде съм ти обрала нещата, бе? Я виж, моите неща са си умели, твоите неща ми ти ги няма. Не са умели. Аз си правих той за леглата и... Почти съм 3 лева. А втори ден. Чено пепу! И ти имаш име! Как свириш? Ах, как гадиш! Къде ми е кирката? Аз дишам. Иди, бе! Ау! Къде ми е кирката? Трябваш 2 кирки от тебе. Не, нямам. Аз мал. Ето виж кой има. О, да, аз я фърлих. Видите, моето. Аллах Акбар! Аллах Акбар. Какво? Ислям стил. Парис! Парис! Терора в Парис! Терорист е. Дека нека. Мога да ги прости. Ела, бе. Гадна крава. Храна имаме ли? Че аз отдира знам, Ей, малко са. С теб ще правим. Имаме ли айрон? Не. Имаме. 2. Ами да, то твоя. Аз моя съм си ги изханчила всички. Аз си направих ножица и видях овца. Сега ще я убия. Няма да я убия, мами. Къде? Не дей, ти нямаш ножици. Една овца видях. Една крава. Да, и аз не виждам. Покажи ми я. Че аз сега я загубих. Не! Крава, бе. Не знам, загубих я. Аз се загубих. Овсо, къде си овсо? И да, след малко ще... Овца, Йоане! Баткирка за шанса! Добре, да, да, след малко този епизод ще бъде приключен, все едно ще се Чакай. 3 минути снимаме. Да, и моят клип току-що стана 12 минути. Лота. Окей, това ще бъде за епизода. Надявам се този ще бъде епизод да ви... Опс, спрях чудовищата да искам. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, бъдете си дайте позитивно за моя клип. Ще играеш ли още, бе? Ей. Ще играя, да. Да, надявам се този епизод да ви е харесал. Бъдете си дайте позитивно за този клип. И goodbye some side. GG, goodbye. Ай, стига. Добре. Искам само да го видя. Хора, сега. Къде си, ей, овцо? Добре. Да, видео колко е клипа. 3 минути 50. Ай, стига. Еми, 4 минути клип, коса. Защо ли ще го правиш 4 минути? Не бъде сега аз. Ма ти, нали, като го гледаш и... Не бе, няма да го... Убага, ще триени неща. Добре. Добре, хора, гладен съм, уморен съм. И ви казвам,